Стрес инконтиненцията е неволно изпускане на урин при различни натоварвания, както при кашлица, така и при тичане, така и при подскачане, така и спонтанно би могло да се случи при някои пациенти. Стрес инконтиненцията е едно често състояние, срещано при жени от различна възрастова група, предимно жени в детородна възраст, но и при по-млади момичета, които все още не са раждали, но спортуват активно ежедневно или професионално танцуват фолклорни танци, и млади жени с вродена слабост на съединителната тъкан, но най-вече при жени, които са родили едно-две деца по естествен или оперативен начин и по напреднала възраст, съответно дамите в менопауза. Съвременните методи влизат няколко неинвазивни такива, които са лесно достъпни, които могат да подобрят напълно, да излекуват или да подпомогнат да забавят процеса, взети обаче като първи метод на време. Много е важна думата на време, още с първите симптоми на това състояние. Предвид, че много често срещаме патология, сме щастливи, че вече разполагаме с модерни методи за справяне с този проблем. Методи, които не са инвазивни, не са свързани с хоспитализация, няма оперативни намеси, няма необходимост от подготовка предварително, от анестезия, от обезболяване, а именно лазерното третиране на стрес инконтиненцията. С лазера, с който ние разполагаме в нашата болница, SP Dynamics Amfetona, са необходими между 3 и 4 процедури, които се извършват през 30 дни по една процедура. Всяка една процедура отнема около 20 минути, след което пациентката може да се върне към ежедневните си дейности. Резултатите се усещат от пациентите още при първата или втората процедура. Тоест има надежда, има веднага може да бъде усетено от пациентите. Искам да призова пациентите да повдигнем завесата, да престане стрес инконтиненцията да бъде тема табу, защото това е едно силно ограничаващо ежедневните дейности на всяка една пациентка с тези оплаквания.